Тук сме на кулинарен празник Осмянка и Покрекло с шеф Лъчо от ресторант Пайлера в Чеканчево. Каква е тази вкусна гозба? Тая гозба е осмянка, така се нарича в моя край. Като осмянката е коремния бекон, това е корема на прасето. Когато се заколи прасе, се събира целият род, комшиите да помогнат да се оправи стоката. Понякога са колети по 2-3 прасета, работата наистина е много. И тези хора трябва да ядат нещо. На помагачите, още след като се заколи прасето, се вади осмянката или коремния бекон. Запържа се в меден съд на силен огън със свинска мас. Като се запържи добре, се долива вода, колкото да покрие месото. Слага се много прас, суха чушка. И когато водата изли и започне да остава на мазнина, намаля се огъня и с големите дървени лъжици започва месото да се прикрива, да се мачка, като целта е да стане като на конци. Затова му казваме и прикрита осмянка. Ястието е много вкусно. От твоя край Симеоновградския? Да, Симеоновград, град Симеоновград, има 7 села. Всяко село си има технология за осмянката. Аз това тук я правя така, както се прави в квартал Злати дол от град Симеоновград. Който е тук, ще види за какво става дума. Изключително вкусно ядене.